Ние завършваме днешното предаване с картина от Националния военно-исторически музей, където 900 реликви, техника и снаряжение на емблематични за българската история личности, дарени от техни наследници, ще бъдат изложени. Те ще бъдат част от изложбата Памет за бъдещето. Експозицията се подготвя, а Боряна Черганова сега ще ни покаже малка част от нея. Здравей отново, Боряна! Добро утро! Наистина изложбата е уникална. Тя вече е готова и очаква своите посетители до вечера в 16 часа да бъде открита. Уникални са експонатите, защото голяма част от тях са семейни реликви и хората се разделят с тях в името на историята, за да се подреди пъзелът на нашата история. Подробности обаче за изложбата ще ни каже доцент Соня Петкова, директор на музея. Добро утро! Да, това е една традиционна изложба, която от няколко почти десетилетие се прави в различно време в четирите музея, част от голямото семейство на Националния военно-исторически музей. Да, това наистина е един уникален жест дарителски, в който хората решават да се разделят с част от своята семейна история, за да я направим част от нашата национална история. И това е едно наистина осъзнато чувство за историзъм и за това колко важна е всяка лична история в големият разказ за българската национална история. Да покажем в началото печата на граф Игнатиев, който вече е притежание на музея. Да, така е. Тази година 885 са даренията, които музеят е получил. Тук е една малка част от тях, около 50-тина. Това е един така много интересен печат, личен печат на граф Игнатиев, който тържествено беше ни подарен по 3 март миналата година. Много са експонатите, които... От неговия правнук. Да, от неговия граф правнук. Игнатиев отново. Да, носиш също неговото име. Сред подредените тук частички семейна история има много артефакти, които са свързани както с известни лица от нашата национална и в частност военна история, така и с малко известни хора, но така или иначе всички те са част от нашият голям разказ за българската военна история. Камерата в момента показва много любопитни експонати. Всъщност тук има безкрайно много любопитни експонати. Това е комплект с принадлежности за работа с карта, които са принадлежали на помощник главнокомандващия. На пръв поглед изглежда генерал като Михаил дама. Самов. Да, изглежда дори като детски играчки, но това е така, музея за първи път получава такъв пълен комплект от подобни принадлежности. Сред представените тук експонати има и художествени произведения. Хората, които посещават нашия музей, знаят, че художествената му сбирка е една от най-добрите в страната. Много любопитни са те рисунки на Борис Денев, скулптура на Атанас Дудулов. Тук насреща виждаме... Оръжията са наистина много впечатляващи. Така е. Благодарение... Всяко момче, всеки мъж, който дойде на тази изложба, със сигурност ще се залепи най-напред на тази витрина. Така е, бих казала, че в последните години дамите са също твърде впечатлени от оръжието. Защо е тази тенденция? Може би не е наш въпрос. Да, това е едно голямо постъпление от военно формирование от българската армия. Българската армия продължава да е един от най-големите дарители на Националния военно-исторически музей. Разбира се, ние сме техният музей, това е естествено. Това тук са така пистолети, които са изключително така редки. Те не са свързани с историята на българската армия, но са свързани с историята на европейската армия. Представляват така производството на голяма част от европейските производители. Това е една виждаме много малка част. Виждаме оръжието на престъпника, много интересен револвер. Да, виждаме много любопитни неща. Пистолета Ротштайр, който е първото автоматично щатно въоръжение на австро-унгарската армия. Много производство на белгийски и испански оръжейни фабрики. Така че който дойде ще бъде, предполагам, така изкушен в така различни насоки. Има експонати, които биха впечатлили хора с различни интереси. Цевта на Месершмит. Да, цевта на Месершмита. Самият Месершмит вече е част от
Нашата експозиция, това е единственият съхранен и намиращ се в страната ни до този момент двигател на Месершмит и всъщност единствената така голяма част на самолет, защитавал небето на България в Втората световна война. Който дойде да види тази изложба, всъщност ще може да се наслади на пространството, което така разказва историята за бомбардировките над София. Нека да кажем за нашите зрители тази вечер, освен откриването на изложбата, ще дарите грамотина всеки, който е дал част от собствената си история, от семейната си история, за да можем да начертаем тази карта на историята. Да, така е. Традиционно музеят дава своите дарителски свидетелства и своите билети за безплатен достъп до експозициите на Националния военно-исторически музей в София, Пловдив и Варна. Това е нещо, което е жест от нас за нашите дарители и всяка година по традиция ние се събираме с тях в началото на годината с тази изложба, защото без даренията един музей трудно би могъл да съществува. Уважаеми зрители, добре сте дошли. Днес в 16 часа е официалното откриване на изложбата в Националния военно-исторически музей. Благодаря ти, Боряна, с тази